В Добрич падаме на много такова странно сметище. Освен найлони, гледам, че има такива макари и маркучи за кабели. И ми е интересно, освен тук тези кашони, ето има още макари, кабели. И интересно ли това нещо е дошло от точно ето като среща от фотоволтаиците, парка, който е направен в Добрич. Хората тук в местността споделиха, че миналата година, като са правили парка, е имало застрашен вид гъски, които са гнездили тук и директно са газили върху багети, като се изравнявали, са газили върху яйцата. Как се казваха тези гъски? Червеногуша гъска. Червеногуша гъска е гнездяла и имало свидетели как са заровели гнездото с малките.